вечер по целия свят. Безбройни двойки из парка седят и нещо тихо и тайно шепят с бутеми шу-шу-шу, шу-шу-шу, шу-шу-шу-шу-шу, странно шо. Седиме двама в нощния час, зелени клонки се спускат в нас и всички листи си шепнат на глас по тайно шу-шу-шу, шу-шу-шу, шу-шу-шу-шу-шу, нежен шу. Да, има там запечатани моменти от творчески ви път. На тази снимка ви виждам облечена като оперна певица. Това ли беше всъщност? Това беше мечтата ми, да стана оперна певица. И обичах тези туалети, правих си ги. Но бях при Ана Тодорова, тя ме слуша и каза: моето момиче, от теб оперна певица няма да стане. Тогава аз постъпих в джаз вчера и почнах да пея. Той ли го откри? Да. Асен Овчаров. Асен Овчаров. Тогава имахме концерти в музикалния театър и всички много ме харесаха. Ми Балканска Тинка Краева, всички, Русков, всички артисти ми аплодираха и казаха: това момиче стане голяма певица. А как оцеляхте, как оцеляхте за естрадата през годините? Ми, защото бяхме верни на нашата, на нашата песен. Тът, минахме през много перипети, през много стилове, но аз останах верна. Но вие си останахте верна на вашето. Защото се запознах с Едика Дасян, един много превъзходен пианист, който ми направи един оркестър и тръгнахме с него по света, да обикаляме света, обиколихме почти целия свят. А как ви приемат у нас след толкова години? А, много хубаво. Аз сега бях на едно турне, където разбрах, че много му обичат хората, защото всички му аплодираха в момента, в който кажех: сега да се върнем малко назад, да не спя една песен, и хората казваха: Чико от Портовик, пойде да съм казал. С Ирина Чмихова, какво си говорите? С Ирина Чмихова сме правили много концерти и бяхме на едно турне, където правихме концерти от сутрин от 10 часа до 11 вечерта. 8-10 концерта на ден. Тук си говорим, че не всичко се учи в естрадата, не се учи в естрадата нещо. Всеки се ражда за нея. И салони да има и да няма. Човек, като си е роден, той ги прави нещата. Аз съм пяла и в цирка. В цирка пеех и правих като клоун, играех даже. Лесно ли ви беше като клоун? Много лесно. Лесно? Много приятно. И приятно. Всъщност... Аз съм се качвала на лонджа, играла съм на тел. Аз изобщо съм един въжеиграч. Как да го и съм един човек, който се казва, както се казва по италиански, риди паляч. Нали така? Въжеиграч и в живота, и на сцената. Аха, да паднеш, аха, и пак нещо се случва и си, се изправиш. И се справяте с баланса винаги? Да, и балансирам винаги, да. На свободна тел се едно, че се движа цял живот в живота. Къде? За да оцелее човек. Трябва много да се мъчи. Това е Едика Дасян. Колко години работите вече с него? О, много години. Около 30 вече. Не съм малко, нали? Никак. А кое е последното, което записахте? Една много хубава песен. Той ще ви каже повече за нея. Бихте ли ни казали няколко думи за най-новата ви песен? Да, това е една песен, която написах специално за Лея и стиховете и музиката, и всъщност, тъй като за мен естрадната песен е една откровеност, едно послание, всъщност това е живота на Лея, който е много дълъг, както виждате на сцената. Творческия живот. Творческия, разбира се. Малка песен нявга бях,
родена в миг, когато тръгнах по света със светъл лик. Не бе научил никой там, коя съм аз, но ме посрещаха със свестъл глас. Харесах те и пръв те спрях, в теб се влюбих, с теб запях. След мене другите запляха в хор и скоро твоето име чух от всеки двор. Пее ли ви се още? О, как да не ми се пее? Та животът не е само пеенето. А коя песен ви е най-мила? О, много песни съм изпяла, аз много мили песни имам, но има някои, които си ги помна винаги. Коя ви направи Лея Ивана? Бихте ли не припомнили? О, със съдоволство. Еди, свири ми, деди, така да. Живееше в Порто Рико един младеж на име Чико. С тази песен мисля. Гледахте ли в началото сериозно на кариерата си? Аз всъщност никога не съм гледала сериозно на кариерата си. Винаги с един смях съм подхождала към нея. А защо оцеляхте в естрадата? Кое ви помогна? Може би това, че съм много разнообразна. Може би това, че винаги правя нещо ново. Не мога, аз едно и също нещо не мога да го направя два пъти. С какво не се съобразявахте? С настроението си. С вашето лично настроение? С личното си настроение, да. Това ви пречеше по време на концерт, дори и да сте тъжна? Аз винаги излизах на концерти много тъжна, много развълнувана. И винаги, когато вече стъпих на сцената, се съвземах. Тогава решах, че трябва да се боря, защото иначе без борба нищо не се печели. Нали така? Когато се разхождах, вървяха с мен, дори и бабите крещяха добър ден, а и професорът сърди кимна ми веднъж, напомняха за младостта на този мъж. И носеше възторг за стар и млад, най-сетне влюби се в теб самият град. Запя градът с теб, запя нощта, разцъфнати и изтекла пролета. Как се случи, че града замря и чувах други песни, други имена. И все по-рядко из града дочувах аз за мене да се спомня там за моя глас. И ето, че едничък днес слепецът стар с латерната си приповтаря моя чар. Но слаба е латерната, а той с мен. С него двама ще изчезне някой ден. Този архив, който видяхме от 85-та година, значи преди 9 години отправено. От това какво много научи за Лея? Много малко неща научих нови, просто никога не си разбрах защо беше всичко това, което аз така и живях с нея. Да се борим с древни пречки, и то на ниско ниво предполагам, защото никакви причини нямаше да си мине по този път. Та така ли си отиде с усещането, че е в битка с древолиите? Да, така си отиде и мисля, че по-добре, че си отиде, защото сега ще да бъде сигурно още по-разочарован. Защото тогава смяташе, че някаква несправедливост има към нея, и че тя няма да може да изкупи. А сега?
Сега има други неща. Сега, примерно, би могла да пей на английски, да кажем, което никак не е било за нея важно, защото тя си беше винаги една българка, но щеше да се сблъска с други унижения. Какви? Финансови, например, че се котират неща, които са кич или нещо не толкова свързано с изкуството. Да. Храбра жена ли беше? Много. Аз най-много научих от нея това да съм малко по-храбър. Защото не обичам битки, винаги съм бил компромисен, правил отстъпки пред стени, пред всичко. А тя? Тя дори минаваше през тях понякога, ако се наложи. Аз си спомням, например, когато получи първият си договор за Максим в Ница, Ив Монтания слуша в бар България при своето гостуване, изпрати договор и ни разрешиха и отиде при господин Будев, който беше, мисля, че заместник министър на културата, и хвърли пепелник по него, защото той каза, ние не можем да ви уредим. Тя пита Плод Зеленчук ли да ми уреди, тя каза, той каза да, отидете в Плод Зеленчук, и тя замери един страшен пепелник тежък, който се разби в стената. Други истории? Те са нескончаеми. Ние направихме една книга за нея. Би трябвало да имам два живота. Но тя излезе преди 6 години. И не всичко беше писано в тази книга. Но... Какво спестихте? Малко неща. Унижението може би малко повече, защото за мен всичко това е било унижение. Какво харесваше тя от по-младите? Кого и какво? Харесваше много, но понеже ние прекарахме много хора, но предимно, понеже прекарахме 30 години в чужбина, тук имаше малко контакти и винаги така се намираше някаква нова звезда при едно връщане, второ. Имена не мога да споменавам, защото ще обидя другите, които не харесваш. Кажи се пак. Това е трудно да го кажа сега. В край на краищата харесваш много. Трябва въпросът малко така да улегнат нещата, защото много неща не бяха и разбираеми. Тук тя най-много страдаше, че всичко става с връзки, с мой човек, твой човек. И за нея никога не оставаше време, нито в телевизията, нито в плочи, в радио. Тя направи първата си дългосвиреща плоча в България в 80-ти, не знам си коя година, първа или втора. След като беше вече участвала в това изкуство над 40 години. Започна на 17 години с Овчаров, с Оптимистите. И първият телевизионен филм също Хачо Бояджиев го засне в 69-та година. Вторият не видя никакъв бял свят. Гриша Островски го снима, Лея пее и се смее. С Парцалев, с Стефан Данаилов, с Климент Дечев. Не видя бял свят? Не. А къде е този филм? Трябва да е някъде в архивите на телевизията. Вътре не било така много българско да се разхождаме до летището за едно заминаване с българска песен, с БМВ. И освен това в къщи снимах един кадър, в който така Лея поднесе уиски и това не било българско питие. Тази песен мисля, че най-много, защото много хора искаха да излезат, дори приятели като Венелин Косев, Георги Йорданов, но не можаха да се преборят, защото композиторът Петков подари тази песен
която изпе после Ани Павлова и стана заслужила с нея, не беше, може би, редно. Лея да я пее преди това. На нея винаги намираха някакъв кусур. Ако пее български песни, движила се по-западно, развръщавала младежите, спирали са ни в Хасково, в Разград, къде ли не, и в цяла България са и затваряли вратата под носа, ти няма да пееш казаха, и това бяха дребните борби на моята донкихотска също борба за Дулцинея, Лея. Но общо взето аз прекарах много хубави мигове с нея. Неповторими. Сега ги наблюдавам на лента, защото бях любител кинематограф. Снимах близо 10 часа имам филмови ленти, които може би ще влезат в някакъв бъдещ филм за Лея, който уж се проектира, но пък сега не стигат финансови възможности за него. Много се зарадва, например, като стигнахме в Пуерто Рико и там точно бяхме на моят рожден ден, 12 декември. Тя се качи на едно такси с мене, грабна ме просто в хотел Американо, в казиното, сложи един голям жетон на 12, на моята цифра, и спечели сумата и за първи път веднага прекъсна да играе, защото тя, докато не загуби всичко, което й давах, не ми рясваше и изтичахме в един скъп ювелирен магазин и ми купи този златен часовник, който аз сега съм го сложил в нейна чест за предаването. И това ми е спомен. Иначе аз като арменец не обичам злата. Нито пръстен, нито нищо. За Беля не говори си ли тя? Никога. Дори избягваше хора, които я спираха. Помниш ли ме, Лея? Тя не можеше да си спомни. Ние бяхме заедно в Берлина и тя казва, не ви познавам, и си тръгваше. Аз толкова години една думичка не можах да чуя от нея. Мисля, че тя не беше в Белене, в Ножарево. Знам, че имаше някакви такива увреждания в краката, зимата, тук може би правила нещо, не знам, работила. И сега не би говорила май? Да, мисля, че не. Е, не е приятно да си спомнеш такива работи. Тя беше просто човек така весел и си спомняше винаги хубавото. Тя, дори аз като се ожених с нея и бяхме дълго по турнета в България, не получаваше и паспорт дори. И един ден бяхме в Мадан на турне с българска концертна дирекция. Пусна някаква телеграма до Антон Югов и след 5 дена той я прие. Съобщиха, тя се върна и там я разпитвал. Викнаха ни в милицията. Аз отидох с нея на опашка голяма и отвориха гишето. Вие какво чакате? Ми казаха ни да дойдете. Коя сте вие? Лея Иванов. Затвориха гишето. След малко може да пътувате. И къде искате? Тя вика за Румъния. А тя пита за къде можем? И къде, където искате? Тя за Румъния. Защото Мирча Кришан беше харесал тогава това. И искаше много да гостува в Румъния с български циркове. Цирка е бил в началото винаги един покрив за нея, защото на много места се затваряха вратите, дори в ресторанти. Кои, например? Например, в Тримонцио, след някаква реч по тези въпроси културни, мисля, че не мога да си спомня името на този, който беше произнесъл, и ни освободиха преди да изтече договор. След това от Стара Загора, второстепенен ресторант, се скрихме. Там пък бяхме, защото не разрешаваха да пее след едно турне с оптимистите и цирк в Варшава. Заболови се токчета, нали? Тогава бяха модерни
тънки топчета на сцената и тя си събула и другата обувка и продължила да пее на първи страници, имало толкова вестници и списания. Това било американски театър, защото пишеха със същият успех може да пее и в Бродвей, и в Нью-Йорк, и в Париж. И... Какво мислиш за себе си тя? Че е недооценена или оценена? Не. Занимаваш ли се? Смяташ ли, че наистина има нещо, което черна овца, нещо не върви. Някой се заяжда с нея и може би е било и наистина така, защото иначе други така хора в главният ешелон, никога те са били с приятелско отношение към нея, доколкото аз оставам с впечатление. Имаше много приятели, интелектуалци, артистите също много я обичаха, те издействаха дори с писмо, с много подписи на народни артисти, да получи звание заслужила, което беше няколко месеца преди да почине от неизлечима болест. Имаш ли усещането, че е забравено? Да, мисля, че всички са забравени днеска. Културата. Защото не можеш да се сетиш в такъв момент за нея, може би. Тя е толкова важна за оцеляването ни. Забравени, освен това, защото подрастват поколенията сега. Мисля, че това е нормално. Ако човек не можеше да забравя, щеше да бъде и много нещастен в живота. Но лошото е, че точно тя е забравена, защото беше все пак една голяма българка. Това не са мои думи. Много други хора са ми го казвали. Най-важното е качество? Мисля, че най-голямото качество беше най-важното, че никога не се отказваше от целта, която си беше поставила. И то много бързо. Днес, веднага, сега. Аз съм малко така по-бавен, ориенталски. Утре ще бъде, други ден не. Веднага. Изхвърчали сме за ден, за два. Тя, например, когато получи инсулт и парализа на лявата страна, си наложи, репетираше с часове да ходи на токчета и пак пропя. Закриваше си лявата ръка, която не се движеше, с едно шалче. Хората се чудиха. Тя покани целият медицински персонал от болницата, в която лежа на четвърти километър. Те се чудеха. Това е невъзможно, казвах. Но се предплюс това, дори си спомням сега едно гостуване в Белград, една френска импресарска агенция присъстваше на концерта и в зала Синдикати. Много я харесаха и веднага изтичаха и искаха да я ангажират. Му казаха, тя каза, аз искам с мъжа си да пътувам, който е пианист. И те ме попитаха, а мъжът ви свири ли испанска народна музика, фламенко и други. И аз си отворих устата да кажа, че не мога, защото тя е много трудна и е специфична музика. Тя ми отстъпва точно в крака. Той вика, най-добър в испанската музика. И аз после просто реагирах, протестирах, ако по-меко казано се скарах. Но тя каза, как ще откажеш? Ако ти искат атомна бомба, ще кажеш, че можеш да я направиш. Така трябва да бъдеш живота. И дори те тогава и казваха атомната бомба на Балканите. Зале. Но всичко това за мен е сега също със спомени. Май, че тази книга, която нарекохме, би трябвало да имам два живота. Аз ги преживявам сега, гледайки тия филми и мислейки за всичко, което пропуснахме и което не сме пропуснали. Добре да се вдъргаме в снимките. Работа? Да. Да. Али, отвори и започни.
това е с Милчо Левиев в Пловдив. Беше тогава едно парти там с Радой Равлин и други нейни приятели. Тук с Марин Големинов, когато наградиха с званието заслужил артист, пак си измисли някакъв плакат, по-добре късно, отколкото на време. Стоянка Мутафова, Емил Димитров, Катя Филипова също на това парти, което се проведе след празника. Мисля, че Райхстага. Това е предпоследното и турне с оркестърът на Вили Казасян. И тук са вече ми тъжни снимки с последното и турне в България преди смъртта й. Пенчо Петров тук го виждам и тук съм направил един монтаж, но тя си гледа вече края. Това е Серафим Северняк, но много мътна надгробно слово изнесе. Добре, тези да видим тук. Това е една снимка преди мене. Реклама за бар Астория, в който тя пееше всяка вечер с оркестъра на оптимистите. Това е в Виена, когато ни разрешиха за първи път на Запад да отидем за няколко дни. Посланник Христозов в Източен Берлин ни го написа на паспорта и така се намерихме в Виена. Това е в един остров Хаити, където гостувахме в 66-та година статуйки, които тя купи за спомен и още съдът. Това е една маса наредена от Лея, тя е готвачката тук, с български три оркестра, които се събрахме в Хелзинки. Тя готвеше, ние играехме в футбол и така прекарахме една вечер. Заедно. Това е много мътна. Това е в Каракас, пред паметника на Симеон Боливар, но това е руското шоу, което винаги вървеше с нас. Тя беше научила тези руски песни в Ножарево и после послужиха много чак до Америка. Да. Защото няма откъде другаде да ги е научила. Съветски песник, частушки. Това е в Порто Рико, нейната мечта с първата й песен тук, популярна. Беше много горда и в Тринидад, защото каза, че и за Тринидад е изпяла песен. Това е в един летен театър, античен, в Гърция. Тази снимка искаше рекламна да направим в един гараж. След филма Бони и Клайд имаше такива снимки там. Тази кола нямаше удоволствието да я притежаваме, защото ни блъснаха скоро и я подменихме. Това е с един американски много известен тромпетист Фергюсън. Майнард Фергюсън, Мишо Ваклинов и Лея. Това е едно парти в Емил Димитров. Лея реши пак да събере всички звезди в България, защото беше чула там в чужбина, че имат проблеми, карат се по сцени и наистина прекарахме много приятелски, не знам за колко време останаха добрите отношения. Това е от филма на Гриша Островски, ето го тук, с Лея, тук и Парцалев участваше. Но филма, както ви казах, никога не беше прожектиран по синият екран. Това е пред Нью Йорк. Аз съм тук без
лицемерието, както казаше Лев, значи перуката го разбирайте. Тук майка й, тя е посреща, майка си на летището в Стокхолм. Тя си харесваше тази снимка много, защото в розово това и беше любимият цвят. Дори го наричаше мръсно розово. И аз съм тук. Ето тук една обща снимка от малкото, които имам. Тя тъкмо тук беше взела свидетелство за правоуправление, защото на Запад жените бяха много еманципирани, бизнесменки, караха спортни коли и реши да вземе и тя свидетелство. Но още като получи свидетелството си, трябваше да остави колата си, остави на една зебра, пешеходна пътека, и слезе да покани полицията. Там се казваха полицаи тогава, за разлика от тук милиция. И полицаят, като слезе, каза: уважаема госпожо, поне отворете вратите да минават хората през колата. Това е с известният композитор Козма. Владимир Козма в Париж от тях, баща му Тодор Козма, който пък беше диригент на тяхният балкантон Електрекорд в Букурещ, и те се изселиха в Париж и той направи голяма кариера в филмовата музика. Това е в Порто Рико с децата на острова. Тя много обичаше да се прави на клоун. Дори има снимки оригинални от някакво участие в Софийският цирк, когато още и беше трудно да си намери работа като певица. Беше конферансие на Българския цирк за известно време с оркестърът на оптимистите. Това е нейн приятел Джеймс Велков в Париж. Мечтал да идва в София да си лъска на таксаджиче обувките, защото това му липсвало в Париж, и да изяде един геврек. Това е снимката, която най-много обичаше. Рекламна. А това е една снимка, която аз криех под мокетите негатива, защото просто ме беше страх. Това е, ни покани цар Симеон в Хайделберг и ни отдели близо 2 часа аудиенция в неговият апартамент там. Аз съм също до него, и това е един саксофонист, съпруг на Лиана Антонова беше след това, като се срещнаха с нея. Той е млад тук. Ми направи впечатление с перфектният си български език, с няколко висши образования и също с любовта си към България. Това е братовчет му, принц Хесен, който беше всяка вечер в Байришерхоф, където гастролирахме всяка година с по месец или два, и ни покани в тях майка ми, съпругата му. Ами добре.